Над 20 деца са преминали през спешния център на УМБАЛ Бургас само в нощта срещу 1 септември. Симптомите на всичките са идентични – повръщане, разстройство, температура. В момента, както всяка година, е разпространен така наречения летен грип, който естествено няма нищо общо с грипа. Това са ентеровируси, които всяка година в летния период се проявяват. Имат два вида клинични симптоми. Едните са от страна на горните дихателни пътища с хрема, кашлица, температура, болки в гърлото, понякога конюнктивит и обриви. А вторите симптоми, които се срещат основно през лятото, гадене, повръщане, температура и диария. Вирусът е изключително прилепчив и засяга предимно деца от 0 до 5 годишна възраст. 25 са общо леглата във второ педиатрично отделение на Бургаската болница и почти всички са заети. При започване на такива симптоми родителите просто трябва да запазят спокойствие, да започнат да уводняват, даване на течности, билкови чайове, вода, на често по-малко на детето, диета с солетки, бисквити, безлактозно мляко при по-малките деца, картофи, ориз. Като превенцията в летния период вървят и токсоинфекциите от неправилно съхранената храна. Защото лятото, знаете, че е горещо и е хубаво храната да не стои повече от 2-3 часа навън и да се внимава какво се консумира. Задължително да се мият ръцете, като хигиената е също хубава превенция за ентеровирусните инфекции. При правилно лечение, започнато още от самото начало, болният може да се излекува от 24 до 48 часа при домашни условия. Едно от най-тежките усложнения, които изискват хоспитализация, е обезводняването на организма. Ако детето повръща, независимо от взетите мерки, е нужна намесата на лекар.